мен отдавна хората говорят, че вечно съм безпукната пара. Но аз със всеки съм готов да споря, дали това е най-важно на света. Живея на последния етаж, в една мансарда, точно под звездите. Прозореца е моята врата и аз вървя към тях и ги разпитвам, дали след време под звездите прозореца ще има светлина. Дали тогава пак ще слушат Битлз и днешните поети ще четат. Зайката ще идва рано, с виенска кифла, с каничка кафе. И вместо да попита тя за найма, ще се усмихне, спахте ли добре? И пак ли ще звучи невероятно за някой, ако някой пак твърди, че имам.